Си ми най-красивата колежка, която съм виждал. И ти на мен. Подарявам ти то тав, само защото ме сваляш. За да си спечелиш още един такъв тав с мене, нали? Трябва да звънеш на бившия ти и да го питаш дали си сменил професията, защото вчера в дискотеката барабаниста много е причал на него. Добре. Вънка ме, на бившия. Ало, слушай, с нощи бях в дискотеката и барабаниста страшно много ми приличаше на теб. Да не си сменил професията случайно. Как така млъквай? Аз си казвам, че се притесних, че си сменил професията. И след мен си само надолу. След мен си само надолу. Ти къде си в момента? Аз съм в Банско. Ти къде си? Аз съм в Банско, ама ти имаш пажини. Какво имам? Пажини. Добре, напсувате леко. Не съм аз мумията, друга е мумия. Печелиш мумия, не мумия, печелиш още един тав. Това е. Кои са най-добрите напитки? Кажи е така. Пиги. Тав, най-добрите. Тав. И против бившите, нали? Абсолютно. По-добре аз, отколко бившия ти. Да, Той те псува. заради това си тръгвам с теб. Дай ми ръка. Тръгвам с теб, чао. Последните тав за още такива видеа.